Здравейте, приятели! Аз съм Николай, а вие сте с канала на Crazy Fish. И днес идваме малко на разходка, близо до вкъщи, на едно готино място. И ще пробваме да хванем някоя рибка. Днес съм без камерата, понеже услужих на приятел да си заснеме някакви сцени за днеска. И той е инфлуенсър като мене. И съм без камера, така че е малко трудно да заснемаме с телефона, но да, каквото можем ще покажем. Останете с нас да видите какво ще се случи на видеото. И какво съм се подготвил малко за днешния риболов тук. Имаме няколко канибалчета в размер 12,5, малко по-големи 13,5, 10 см. Тук имаме един Fire Tiger, много интересен, който за сега само веднъж съм пробвал и още нищо не е показал, но играта му е страхотна, с дължина 28 см, мисля, че, и е 18 грама. Много добър пауч. Кранкче, още няколко поинтърчета, още канибали, крафчета. Заложил съм на ето този. Нека да видим дали ще има някакъв успех. Хвърлянето. О, добре. Да оставим телефон.
влизани в кепа. Няма. Няма, вижте. Няма. О, хора! Малко почивка. Ето го и канибалчето успешното. Ау, 10 см. Не, момент. Да, 10. Мале. Помислих си, че няма да я извадя тая риба. Обаче успях да я извадя, накрая дойде един пичага да ми помогне, когато вече бях я извадил, но поне ми направи много готини снимки. Стана уникално. Взема просто брутално. Ето е там. Не знам, на второ хвърляне с супер бавната проводка. Просто сгъна въдицата. Аз помислих, че е закачка отново. Почнах да въртя и видях как почва да пада надолу върха, да се натиска, да тръска. И като я видях, просто изтръпнах. Рибата е метър. Не можах да я изтегля, исках да я върна, защото доста време ми отне да я извадя. Тя се умори доста. Аз също много. Просто направо, затова и направих клипче във водата, защото мислех, че няма да мога да я извадя. Извадих я, айде да продължаваме още малко. Съжалявам, че не съм с GoPro-то. Днеска го служих на един приятел да си направи някакви сцени и загазих, както си знаех, но няма значение. Важното, че имаме записано. Айде да продължаваме Crazy Fish. След тая брутална риба да смениме малко, да пробваме и на другите цветове. Сега ще използваме това канибалче с 14 грамова глава. Малко по-голям размер е. 12,5, да му донесе някакъв успех. И поредната скъсана примамка в закачка. Много яко. Направо умирам от кеф, казвам ви. Ще приключвам май за днес, аз. Май ще приключвам. И така, хора, нашето видео приключва. Риболова също беше доста успешно за мен, за вас също, като зрители. Много ми хареса, беше уникално. Много адреналин, голяма риба, готино. Да. Ако ви е харесало, моля да натиснете лайка, сабскрайбчето и камбанката, за да ви излизат новите видеа, които качвам. Чао и до нови срещи!